Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Конкретно, YouTube каналът е на Поглед Инфо. Аз съм Георги Стамбулиев. Уважаеми зрители, когато гледаме новините, ние виждаме, че в политиката има неща, които ни ги показват по един начин, а след време, месец, два, година, понякога десетилетия, се оказват различни. Подобни неща, за жалост, не се случват само в политиката. Днес за момент ще оставим политиката на страна и ще поговорим за медицина. Или по-скоро псевдомедицина, иначе казано с звучното име хомеопатия. При мен е академик Иван Юхновски, който от години прави изследвания и проучвания за това хомеопатията какво дава на нас, на хората, на пациентите, заблуда или реално лечение. Господин Юхновски, здравейте и добре дошъл. Здравейте. Ще започна с една извадка, която ми дадохте. Това е становището на научния консултативен съвет на европейските академии. Да. Това е от 2017 година, където се казва, че твърденията на хомеопатите относно научните механизми на действие на хомеопатичните препарати са неправдоподобни и несъвместими с установените от съвременната наука начини и концепции. Няма заболявания, за които да има доказателства, че хомеопатията има ефект, надхвърлящ плацебо ефекта. Иначе казано, насърчаването на хомеопатията може да доведе до значителни вреди за пациентите, ако има забавяне в търсене на истинска съвременна медицинска помощ. Тоест, ако се самозалъгваме с хомеопатични медикаменти, има вероятност всъщност ние като пациенти да бъдем доста по-зле, губейки възможността да се осланяме на реалната медицинска помощ и на реалните медикаменти. Така е. В тези няколко изречения на становището на обединение на специализирания съвет към Съюза на европейските академии, ЕАСАК, в който членува и Българската академия на науките, е по принцип всички академии, най-престижни и представителни, всъщност се съдържа основното обвинение, което се отправя от научната общност към практиката на хомеопатичното лечение и неговата, така да се каже, идеология, защото за някаква наука изобщо е безсмислено да се говори. Тук по-скоро прилича на идеология, която се основава на разбиране от преднаучния период в развитието на медицината, също така се основава на разбиране в отношение на химията и физиката от времето, преди да започне истинския развой на съвременната наука, т.е. да приемем, че по средата на между 18 и 19 век. Хомеопатията е абсолютна измислица. Тя не следва, не произлиза от изследвания на естеството на болестите. Тя произлиза от разбиранията, които са примитивни. Примитивно е разбирането, че болести се проявяват и се възникнат при липса на някаква жизнена енергия в организма на човека. Нищо чудно в това, защото тя възниква на границата между 18 и 19 век. Някъде казват 1794 година. Когато не се знаят по принцип причинителите на многобройните различни болести при човек. Както знаете, това нещо почна да се разбира едва след 30-40 години, след този период от време. Няма представа за това какво са бактерии, бацили, вируси. Просто няма такова понятие, не съществува. Следователно, създателът на хомеопатията Ханеман, този немски лекар, не употребява терминологията, която е присъща на нормалната съвременна медицина. Той не разполага с нищо.
И понеже се смята днес в историята на хомеопатията, че тя възникна по време, когато практиките, които емпирично подкрепени, може би не пълно и до край, от лекарите, са крайно неприятни. Прилагат се методи, които са много тежки за пациента, много често нямат нищо общо с неговата диагноза и заболяване. Груби са, жестоки са в физическия смисъл на думата, едно кръвопускане и прочее, което може да се превърне в система или системата на постоянно поставяне на промивки и така нататък. Като реакция на това нещо се обяснява, че Ханиман е предложила една по-хуманна система, която, за съжаление, обаче в нея следа от наука няма и тя е изцяло измислена система. Това е било тогава, а сега така ли? Ами да. Основните принципи на хомеопатията, които и днеска се изповядат от нейните последователи и адепти, както и това, което се учи, защото има системи за обучение на хомеопатите, създадени в страните, включително и в България има такива, доскоро, примерно, в Медицинския университет в София, се провеждаше обучение по хомеопатия. Разбира се, ако човек погледне, не така повърхностно, да погледне какво съдържат учебниците по хомеопатия, ще се ужаси за това, защото де-факто говори се, че имало някакви принципи и подходи на хомеопата специфични. Това спада към едно основно изискване, поне писано към пациента, да охарактеризира пациента не с основните му болестни симптоми, с които той отива, но какъв тип човек е. Дали е слаб, дали е нервен, астеничен, на какво прилича, кога му се засилват болките, като отиде на море или и прочее. Такива неща, които днеска могат да бъдат по някакъв начин полезни, но по-скоро на един психиатър. Така че хомеопатията залага на два основни принципа. Единият принцип, който си е създаден, формулиран от Ханеман, създател на хомеопатията, преди 200 и толкова години, 300 вече години, нали? Е, че подобно лекува подобно. Това е една измислена фантасмагория, която горе-долу може да бъде описана така. Ако едно съединение или смес от съединения предизвикват в човека, който я поглъща, пие, така да се каже, болезнени симптоми, т.е. това е вид отравяне, предотравяне, почва да го боли в главата или да повръща нещо специфично, което се характеризира този препарат, който изпитват върху човека, то същия този препарат, разреден в много висока степен, може да предизвика лечението на болести, които имат аналогични симптоми. Това е и невероятна фантасмагория, защото не се опира на нищо. Добре, дори в него няма логика. Добре, тази никъде... Това продължава и сега да се преподава и е основа на съвременното рекламирано обучение по хомеопатия. Дори, примерно, да ви кажа, стигнахме и до такъв абсурд. Тук съм ви донесъл на едно уважаемо издателство Сиела, което се занимава с подобни тематики, но издава ръководство на Шуслерови, което е вид хомеопатични препарати, соли за деца, написано от графиня Ангелика Фолфскил фон Райхенберг. Тя просто се забавлява жената и е решила да се направи на специалист. Ако прочетете вътре какво пише, това, което ви казвам, изглежда дори дреболия. Втори принцип на хомеопатията, който противоречи на здравия разум дори.
че колкото повече едно лекарствено вещество, лекарствено по тяхните разбирания, се разрежда хиляди пъти, милиони пъти, милиарди пъти, то усилва под своите лечебни свойства, потенцира ги или най-малкото ги запазва, при което положение става много приятно за употреба и реклама. Безвредно за е, защото просто веществото в тези разредени разтвори, които се препоръчват, го няма. То е толкова разредено, че го няма практически. Една молекула няма да намерите вътре при тяхните разреждания, които са. Едновременно е безвредно, както е безвредна водицата или някакъв нов носител. Това е основен втори принцип. Има още някои други разбирания, които смятат, че са задължителни. Това е потенцирането, което пък изглежда просто смешно, защото представлява един шамански обряд. Значи, когато направите съответното поредно разреждане на пробата, висока степен разреждане, вие трябва да чукнете това нещо, съдчето, в някакъв предмет, като на времето е било описано дори като седло. От кожа седло, върху което трябва да го чукнете тази ваша проба 10 пъти, за да настъпи елемента на потенцирането на разтвора. Mm-hmm. Това е необяснима история, която се опитва да се свърже с структурата на водата, която също е една изключително ненаучна история за това, защото структурата на водата не е стационарно нещо, тя непрекъснато трептии се променя и всички това го знаят. Може би, от гимназията нататък. Да, така е, но излиза и твърде много друга информация. Научно-популярни филми, документални и прочее, и за водата, и за хомеопатията. Може би тук е момента, за да продължим и за да бъдем достатъчно така сериозни в очите на зрителите и да ни кажете от гледната точка вие на експерт-химик, ли говорите от гледната точка на медицинско лице. Все пак, нека да ви представим. Защото най-вероятно вие сте правили проучвания, вие сте правили опити. Сега, може би по-добре да ви обясня, че някакво разбиране, което съм срещал някой път при срещи с опоненти на тази тема, са ми казвали, че химик защо се занимава с медицина. Първо, хомеопатията не е медицина. Значи, просто тя противоречи на съвременната медицина, тя противоречи на съвременната химия, но тя, бих казал, даже е по-близка до химията, защото посяга и засяга разбирания, които са обект на изследване, дългогодишни, утвърдени, вече в областта на химията. Освен това да се говори, че химик не може да се занимава с това, ще ви кажа, че най-хубавият филм, научно-популярен, макар и кратък, насочен много критично към хомеопатията, срещу хомеопатията, е създаден от Американското химическо дружество, което най-голямата съсловна научна организация в света. Именно с авторитет. Това е, химиците се занимават с това, защото от гледаща на химията има какво да се каже против тези заблуди. Точно заради второ, това. И Пастьор да напомня. Е с неговото откритие на причинителите на болестите и прочие, знаете, той все пак е бил химик. Така че смешно е да се сравняваме, разбира се, с гигантите на човечеството, но все пак абсурд е такъв. Тук има много химия и химията има какво да каже по въпроса правдоподобна ли или не е хомеопатията. Какво казва хомеопатията? Какво има в едно хапченце от тези, които сте сложили така, на масата? Сега аз бих могъл да кажа по принцип, че принципа на разреждането, потенцирането на даден лекарствено, пак в кавички го поставим, вещество, при практическото приложение на хомеопатията днес, се свежда до следното. Почти никой от хомеопатичните производители не се занимава да налива течност в течност и прочее. Много малка практическа стойност има това нещо и малко се употребява.
Всички хомеопатични препарати се поднасят под формата на глобули, топчинци, гранули и прочее, които се състоят от обикновена захар и лактоза или само от лактоза, с примес малко на нишесте, за да се получи по-хубаво хапче. И вътре било импрегнирано 1-2 капки от един безконечно силно разреден разтвор на даденото вещество, след което водата е излетяла, разбира се, това хапче е носителна на тези вълшебни свойства. Тук може да видите, това са примерно, тук се съдържат глобулите на фирмата Буарон, които са около 300-400 вида на българския пазар. И вие сте взимали проби от тях? Да. В какво се състои проблема? Най-интересното е, че хомеопатията, тъй като не може по никакъв начин да еволюира, тя е останала на нивото на края на 18 век, то тя използва за лечение на човека съвременния такива баналитети, като примерно готварската сол. С готварска сол може да си подсолиш. Готварската сол е под формата на натривия хлорид, е в устата на човека. Слюнката, кръвта е пълно, стомашният сок, всичко това е пълно с натриев хлорид. Те обаче твърдят, че натривия хлорид, тук съм донесъл под името натрум муриатикум, се казва това. Ето това е натрум муриатикум, което се разбира, че това е натриев хлорид вътре. Това е за лечебни цели, при това разреден 9 пъти по 100. Тоест почти няма съдържание. Това е невероятно чудовищно число. Тоест практически тук не би трябвало да намериш нищо. Но така ли е? Там е работа, че не е така. Когато аз публикувах една статия в медицинското списание MD за изследване съдържанието на катиони и аниони, които са обичайни за живата материя, пък и изобщо, така бих казал, съставни части на нещото, което наричаме минерали в някакви соли или смеси с витамини, аз имах предвид, че из дълбокото съмнение, понеже познавам нещо от технологията, как е възможно да постигнеш чудовищно разреждане и да твърдиш, че това го има в тази гранула, тогава, когато ти използваш захар. Захари. Не е много известно на хората една дреболия. Нищо много и свръхчисто около нас няма. Самите ние съдържаме цялата периодична таблица на елементи, включително и злато, ако искате, и уран, в количества, които най-често могат да бъдат доказани. Не всички елементи могат да бъдат доказани с съвременни, макар и чувствителни методи, но това е неизбежно, но десетки елементи, аниони и катиони, са абсолютно аналитично доказуеми. При което положение, изпитвайки тези съмнения, аз реших да подложа на изследване за катиони и аниони на глобулите на борон. Какво се оказа? От всички катиони, почвайки калий, натрий, магнези, калци, цинк, желязо, мога да продължа, силици, напълно измерими в количествено отношение съдържание има в тях. Взех и обикновена захар, която се продава по магазините. Състава на тези примеси, тяхните количества бяха много близки до тези на Буарон. Тоест захарта, която те използват, дори не е свръхпречистена. Тя си има всичкото това, което е присъщо и е допустимо, защото то не вреди на човека,
количествата са малки, но пак казвам, напълно измерими. Да, ама хомеопатията борави с чудовищни разреждания. И се оказва какво? Тук, например, натриум мориатикум. Върху него пише числото 9CH. Това означава разреждане 100 пъти на 9-та степен. Х е от Ханиман, а С е от 100. Да, ма вътре има около 10 милиона пъти повече натриев хлорид. Значи това, което е написано тук, като концентрация на лечебно вещество, просто не е вярно. Нещо повече. Това вещество вече не е хомеопатично, защото има натриев хлорид, който в количества, които излизат извън рамките на свръхвисоките разреждания, типични за хомеопатията. Аз говоря за натриев хлорид. Най-баналният случай. Почваме с всички соли, които присъстват и в слюнката на човека. Всички ги има вътре в тази захар. Напълно измерими количества. Напълно съответстващи на технологичните примеси на обикновената захар, независимо дали се получава от растика или от цветло, те са горе-долу подобни, защото технологиите са сравнително близки. Различни са източниците на това. И така, за повечето соли установихме, че те всъщност не са хомеопатични състави, защото съдържат много повече примеси, които проистичат от естествения технологически процес за получаването на тези соли. Те са по брой около 60. Тяхното присъствие на хомеопатичния пазар, дефектът е компрометиран, те не са хомеопатични препарати, защото не отговарят на концентрациите. А лекарите хомеопати подбирали били лечебни процедури съобразно болния, неговото заболяване, както те го виждат, и с това се съобразява с тези концентрации. Какво ликуват тези лекари? Не знам. Значи, това е една огромна морална отговорност. Моите заключения са много елементарни, но най-важното потвърдение от изследването. От тези 300 препарата, поне съвсем сигурно 60, са негодни и са чиста измама на кого? И на пациента, който се доверява на лекаря, ако той му казва. Или пък е отишъл сам, защото в хомеопати самолечението е страшно разпространено. Страшно разпространено. Казали му били, че това. И той отива и купува. Без рецепта е всичко това. А лекарът хомеопат, който се доверява на фирмата Борон, която имала така висока технологична дисциплина. Ми те знаят прекрасно, Борон, какво дават на хората. Те знаят много добре, че лъжат. Уважаеми зрители, ще продължим този разговор след кратка почивка.